Здравейте хора, сега ще играем на Stumble Guys, между другото. Ето сега ще ме видите, сега ще си обърна камерата, за да ме видите. Ето ме, сложил съм си още една камерка, златна хубавичка, бяличка. Да, и нека да започваме, само трябва да пусна Stumble Guys и да. Поне 1 час ще бъде видеото този път, защото ще имаме повече време. И нека да започваме. И вижте как се мести още. Прихватни. Това е между другото много добре. За съжаление, няма да успея, защото... 50 джема. Му отворим пак. Няма нищо хубаво. Да. Има само някакви легендари танци. На мен не ми трябва танци, на мен ми трябва такова. Това е само. Мале. Ето вижте как ми се мести камерата. И при нощта ще видите. Вижте как ми се мести. Ето ме с таблетчето. С камерката, нали? Аз като става малко по-голям, като се бъда малко повече парички, ще си купа много други неща. Пак ще се с таблета, само че ще ми го държи нагоре. Сексуар. Уантоши. Добре започваме. Честно казвам, много добре. Уантоши. Не! Сега ще го върна. Да, то връща. Ой, бре, че не паднах. Охо. Да, това ще ме върна. Не, защо ме върна? Да, то... Window. И да, спечелихме. Като играя, така ще ти таблета. Ема тя е някаква странна камерата ми. Аз имам 2.23, а не от 2.24 този таблет, само че преди съм снимал през телефон, нали? А това аз ако снимах през телефон до сега, ще да е по-добре.
Щем хеше ще си нося телефона. А добре, ще прекъсна да бутате. Бути може и път, да. Аз съм по-добър от другите. Другите... Че ли знаят къде се намират. Ето, лечи си. Да, то сега ще... Ма защо? Не, аз... Ма защо не ми дава? Ой! Измерям се. Да, путни може един път, да! Не, няма. Баш на това няма повече да игра. Сега камерата ми бъгна. Да. Думдак, думдак, думдак. Не, аз ще загуба. Да, то ще загуба. Не. Чува как да играя. Не може един път да ме бъгне. Ама най-добре ето така. Чакай само да опера. Ето така, бе. Така по-добре ли мислите? Ама така пък... Да не казвам. Не, аз крайно време така ще ти купа камерка, така ще стои. Така ще сложа, чухте ли? Просто я оправя. Имаше реклама, много се извинявам за рекламата, нали? Ама как? Да, то... Да, тук че ли... Пък камо ли така ще го държа? Добре. О! Ето. Мини бабър! О! На мен ще ми потрябват такива. Какво? What? Такива 30 ще ми потрябват и знаеш какъв скин не мога да се покажа. Ето има легендарки.
О, ще отваряме такива пъка. Искате ли да играем с тоя? Еми един път, защото нямам толкова много време. А и това време сега ми е за такова, за да играя. И сега идвам, чухте ли? Ето, върнах се. Ето. Пускаме си го. И сега идвам. Ето, върнах се. Цък. Браво, бе! Браво, бе, Филипс! Цък. Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Сега ще ми върна накрая, нали? Браво, бе! Да, няма да. Това получи никога няма. През целия си живот. Аз през целия си, като стана на 20 или на 30 още ще играя. Само че до тогава те знаеш ли на какво ще играя? През компютрите им подобни. Ще ми снимат, охо. Пак ми заби. Имаме си цялото време. Ама трябва да остане малко време и за мен, защото после ще ми се затвори, мисля, че. Май да. Ето, върнахме се и да. Имам вече 3 видеа, които са ми много голями, нали? Това ми е третото ще ми е. Аз имам 4 такова. И аз направих 10 трейлър. На 10. Да, пак ме върна. Да, изгледам се това. Но аз съм хъртър. Искам да ти се види как това ще прилети. Браво. Comment and like. Comment and click. Аз бях последен, защото те бяха много бързи. Ай, много по... Рупето, Кристиано бива, правиш оборот.
О, не, аз ще на место, не. Goodbye. Как ты стреснул. Это мы... Ну, бързо мина тази игра. Гледайте до края, мога да спечелим коронка. Защото в миналото видео не успях да ще ме бутна. Гол. Да, те ако ме бутнат. Сега идвам, само хора да пия пак вода, че съм заедно. Ето, върнах се, трябваше да пия хем вода, хем. Ето сега ще си покажа моите купи. Вече имам 1020. 5 купички, това е много добре, ама аз съм хакер, какво се пише. Сериозно? Вижте колко имам, 350. Канема, оскомамена. Ето, нека да продължаваме, нали? Камерата се качва. Не се разправям с камерата, защото все пак това е камера, нали знаете. И аз трябва да се оправям хем. Ето как ти сложите, ето тук, това не ви ли бучи? Тук се има така. Не, гадно. Знаех си, че е това. Не! Но те ме бутат! Не, честно. Не. Колко време трябва да се минае това нещо за Бога? Моля ви, абонирайте се за този канал. А вече четвърти епизод правя за вас. Ама много... Ние ще правим бая епизоди, няма да е толкова малко. Обедия по всичко малко. 4 епизода по Brawl Stars, а ние ще имаме епизоди за Brawl Stars, така ли иначе. Скоро или никога, скоро или някога, или никога. Ще видиме, де. Гледайте сега Чичкоки, не, Чичкоки просто така говоря.
Колко бройки трябва да са? О. А, той има там. I am ready. Сега отиваме на някъде друго. О! Get ready. Има рядко е да го мина, защото това ми измерва. Не! О. Браучения и аз не бях с тях. Защото тя ще шиваме. Един път бяха умирали Трикс и им станахме двама. И кой спечели? Ама имам клип даже за него. Това вече 23 минути. Сдал се. Йес! Това е по-лесно. Това са... Donald Trump. Ама защо ме връща там? Не, не, не! Браво. Donald Trump. Дани фака. Нека пускачки, чки. И сега ще ми върна. Мотора като даде газ. Газ. Не, аз като му дам газ, то не върви това покок. О. Моля те, ако не спечеля. Не, аз не. Просто ме бутнаха. Те ме бутнаха 3 пъти. Заради някакви тапаци. Не. Това вече 24 минути. То клиповете. Имаме много време, ама аз ще направя един час видео, кой ще гледа. Ей, къде стане по-голям? Ей, като ме гледате много хора. Това не зависи от мен, то зависи от вас. Ако ме гледате над всеки, ако ме гледате над 100 човека, това е добре вече. И ще имаме прогрес, нали? Аз всеки ден правя по 40 минути видеа.
Общо. Аз знаеш ли за колко ги правя тия видеа? За 1 час и половина. Тия видеа. И трябва да чакам да правя. Малко не е ли така? Добре, аз ще мина оттам, ама... Просто не е както... Просто не знам. Това е хакерско. Така ли вече? Хакерите ми дават тук. Аз съм хакер. Той нормалните ми дават тук, ама... Аз... Ще чакам там отзад. Ето. Така е хакер. Ето там има. Тракило, скебасте. Ето ме, буквално ето ме. Кралски, кралски, мралски. Левандорски, Северворски. 27 минути е видеото. Днеска ще е малко по-голямо за се. О, кой това? Или ето това. Или без това. Това може. Или това танците. Или на другото. Толкова не е това. Коне. И ще умреме както винаги. То вече е много време оправим видео. И така става. Благодаря, че ме дърпате. Благодаря пак. Тук е много трудно. Добре, тук да отиде така да... О! Как? Тук не ме бутнат. Тук не ме бутне нещо, няма как. Това ще го мина, ако не го мина, ще фръкне телефона през прозорец, казвам. И ще си купа iPhone. При това 16. Да. Да, не. Задни предни трябва да направя. Да. Да. Ако не спечеля. Да, бути колко искаш. Бути. Сега го точно. Не.
случай на това няма да игра. Мисля, това видео ще е малко дълго, защото аз няма така. Аз през едно видео няма да качвам коронки, нали? Аз ако играя един час, то... Не видим следващото какво ще бъде. 50 джема! Упс! 5000.